Ще играем Майнкрафт. Петърбъки. Сега ще сведем в света. Ето къщата ми. Ето тук стаята ми. Ето тук са най-важните ми неща. Сега скачам горния етаж. Искаш ли мляко? Не, благодаря. Не винаги съм бил на хотел. Какво? Нали ме попита дали съм живял по хотели? Винаги съм си имал дом. Се изкачам. Но е бил като този тук, домът на един самотен мъж. Студен, без любов. Чудо така. Но и без това тук съм временно. За кратко. Защото си тук. Когато ти тръгнеш е студен. Трябва да поговорим. Нали за това съм тук. Но първо бих искал да те помоля нещо. Разбира се. Ако ще казваш нещо, което ще разбие надеждите ми, не дей. Нямаше да кажа нещо подобно, но искам да ме разбереш. Имам нужда от време. Мина толкова време, откакто забравих любовта. Изведнъж след 20 години се появяваш ти и ми казваш, че някога си бил влюбен в мен. Все още съм. Снощи каза нещо много вярно, Харун. Между нас имаше нещо. Така е. У теб е било повече, у мен по-малко. Но аз избрах Джихан. Това е тази кокошка. Не питай защо, аз не знам. Може би съм усетила, че ще бъде добър баща. Добър баща? Да. Джихан е много добър баща. Но този факт не беше достатъчен, за да задържи брака ни жив. Не е трябвало да се омъжвам за него.
живота без любов. Много боли, че трябва да приема това след цели 20 години. Между мен и Джейхан всичко свърши. Подадох молба за развод. Ще се разведем съвсем скоро. В момента не мога да ти кажа нито да, нито не. Не мога да ти дам отговор преди да се разведа. Пробата озвучиха артистите Елена Русинова, Ася Рачева, София Джамджиева, Даниел Цочев, Александър Волов. Петьо, добре да се къпа, да лягам, какво ще кажеш?